Здравейте, приятели, аз съм Нали и това е трети епизод на Warcraft. Ще нападна. Да. Да, и аз И приемам. днеска, какво ще направим? Кажи, какво ще направим? Ами, тук ще правим една снайперска кула. Това е кула. Да, и аз мога да кампирам тук. Приса. Това е лук и посла. Да, моя Power 1. Да ви казвам, моя. И че да, моя. И знаеш как се казва? Лека нощ. Да, знам. Също. Сега какво трябва да правим? Еми, ще трябва да строим. Айде. Апелин, вакенвай. И аз успях. О, не успях. Виж. Айде, в клипа. Абелин! Как не успях, бе? Да, и аз някак не успях. На едно сърце и половина останах. Как? Аз станах на няколко там. Не, честно. Брониран човек. И сега как ще го строим? Еми, слагаме и тези купчета нагоре и тук ти и тук ще оставим едно входче и те. Чакай, ще ти покажа как. Мисля, че те разбрах. Ама праволана ли ще Едва ли? Да, Едва ли да. марат. И нагоре, нали? Тук ще оставим Нагоре. входчето. Не, да, нагоре. Че си изтървах някъде брадвата и я загубих. Искаш ли да ги редуваме или не? Не, и те ще го снем. Значи, така, нали? Да, нагоре, давай. После нещо ще правим с... Хора, ние сме много дървени. Да. Ние сме дървените хора. Да, верно. Половината ни постройки са от дърво. Защо пак не можахме? Аз даже човек, веднага сменях бутона. Не мога сега, ай. Jump. Така. Или майстора почва. О, не! Fuck the police! Това пък. Не, взех ли водата или не я взех? Тук показва, че съм... О, добре, fuck. Yes, успях. Наводних половината неща. Така е полезно. Успях! От третия път успях. Наводни всичко, бе. Не, водата! О, не успях. Така. Нищо. Това е целта. Илян лети. Не, бе, бързикам се, бе. Абе, лейн, бакев. Абе, с водата ще се караме нещо. О, не, паднах! Ще умра. Не мога умреш. На 2 сърца съм. Тоест пък, как ще наде. Мале, колко бързо се изкачвам. Спид хак. Хакер. Чойта. Добре, на повече съм. Не, абе, бакефлай. Да, аз много бързо се изкачвам. Да, вода е чойтърска. Панко, дръпни са там! Не, паднах! На 2 сърца съм аз. Аз вече съм фул. Браво. Сега от другите страни, така? Да, чакай да го довърша в моята страна. Аз съм готов с моите страни. Опа! Не! Фак да полица. Стига, бе! Яш. Аз почти съм готов. Аз вече правя третата ми страна, то пък почти готов. Браво, комар, си комарджия. Аз се боря с вода все пак. Как ще остана на едно сърце, човек? Не знам. От всички страни ли ще има вход или не? Мисля, че не. Добре, значи само от една. Дали? Или от всички да направим? От всичките ще е по-яко. Да, ще е по-яко днес. Аз си правя моите страни, ти си прави своите. Къщата му е готова, да знаете. Да, хора, къщата ми е готова. Вижте. Но е хубава, но е красивна. Така малко ще го променя. Според мен трябва доста да го пропе. Господ бъде. Тази страна е
прокълната, Айде която ти си правя прави аз. своите страни, аз моите. А, ти симетрично ли го направи? А, Б. Питам те. Май не. къде да знам? Пак, язе. Още не мога да го направя. Твърде трудно. Дан. Не! Моля, ще да падна. Абе, какъв той блок? Забравих кофата с вода да взимам водата. Чакай. Аз ти ме. Айде, давай, човек. Не! О, братовчет ми звъни. Кажи му. Друг път. Ще му се гасям. Чакай малко. Да. 1, 2. Дум. Не, Това той аз ми... ще направя всичките страни, ще съм като тебе. Много висока се направи, нищо чикла. После ще има едно изкачване нагоре. Как ще го направиш стълбището? Кръго? Не, просто стълба. Стълба нагоре. Да. Аз бих направил стълбище. Аз ще го направя стълбището. Добре. Братовчет не иска да играем в сървъра. Той. Той е поканен все пак. Значи тук три върти ли ще бъдат или? Не ти е симетрично. Къде ти? Тук ще са... Или пък може да го направим, знаеш как? Така. За да не са такова от хората, да не са блъскат. Да. Всъщност се добави, защото на 1.9 са буташ и някакво тъпо. Според мен не е добра идея, ама... Според мен е. Според теб. Според това и Гошо също. Гошо, твоите добре ли? Разбира се. Да. Разбира се, Гоше. Нямам повече дърво. Жалко са теб. Бум! Yes. Ей ти дърво. Чакай, аз ще отида да покажа къщата си. После пак идвам. И така, аз ще отивам до къща. Нашето. Той ми омръзна да го строя. Значи това за сега съм направил, ни дай не няма път. Къща е много яка. Голстон го взех от недъра. Не. Къде имаш голстон? Голстон отил до недъра. Ама не, къде в къщата имаш голстон? Къща горе на тавана. Тук излизам. Гледам кулата. Бум! Чакай, стой там. Не! Чакай. Телепортни малко. Ако искам. Телепортни ма задължително е. Тук, аз ще чуете за какво е тази дупка. Питайте Чичо Крипър. Той ще ви каже защо. Снайперино. Виждаш ли ме? Лайв. Не, Цели. На малко. Давай, продължавай нагоре. Робе мой. Да, днеска трябва да съм роб. Това ли ще ми е епизода с роба? Да, иди. Добре, строй нагоре. Дай дърво, Чичо. Чичо, дай дърво, Чичо. Дай. Мъни. Сега само нагоре. Нагоре, там и после. Къде нагоре? Тук ли пак? По среда пак? Оправяш дупките и там горе. Добре. Там го строиш нагоре. Ауч. Знаеш своята. Опа, пак ли тълци? Не. Хич.
Бам, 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 бам. Абе, хоп, хоп, бам, бам. Ще Много направя лесно в нещо. Minecraft вече с две ръце. Знаеш колко е удобно. Искам да направя... Какво ще правя докато те чакам? Че ма гледаш и ще ми се смееш. Ох, как искам да се кача горе. Не бе, Иляне, комар, моля те. Да бе, няма да те оцеля. Не, хич. Така, ти ме оцелиш. Не те целя. Не те целя. Стай. What is your camp? Виж. Опа, те стрелите ми се Просто свършат. хак. What the heck? Болхак. Да, имам болхак. Да, имаш че. Ще извикаме Луиза Хак да ти покажем един болхак. Кото той си. Кой е той? На. Никито деца имаш прави на Никито. Никито деца прави на Никито. Беше доста безмислен човек. Нищо, той се прави на Никито. Вижте каква плошенка си направих. Плошанка за сила, ти си грозен. Имам много брюинг стендове. Първи аз го бях направил. Да. И ги арестувах. Не съм те арестувал също. Арестувама! Не Има съм. арестувама. Направи го. Направи го, арестувама. Не лъжи, не лъжи. И Вени не съм арестувал. Не бе, само малко. Ама него пак трябва да го арестувам. Да, Вени, ако гледаш това, арестувам се. Да. Ама... Чакай. Забравих по каква причина. Айде по-бързо строй. Ще знаеш, да нямам две ръце. Всъщност имам, ама... Да, аз ще да кажа. О, тук горе може да стане като какво. Чичо, свършиха ми Оцелих се сам. Оцелих се Свършиха сам. ми блоковете, дай пари. Оф. Фак. На колко си? На... Не, защо махна водата? Скачах. Аз так го скочих, че махна водата. Значи... Дравце искаш ли? Тук че мятам. Да. Дай. Следните ми 2 стака са. Ценните ми 8 стака. Но и още един мъж ще си го запазя. Добре, айде, Чичо. Що не Ей, чука, айде. Чичо, дай 5 пари. Чичо, мисля, че е готова колата, ти сам трябва да си я допостроиш. Разбра ли? Няма. Ей, там горе трябва да го достроиш. Виждаш ли ей там? Ей, там. Там горе. И трябва да го строиш. Да, ти руши. Полина звън. Ти, Полина, бум, бам. Тя ти проси абонати. Какво? Само си проси абонати. И аз моите те почне да проси абонати. Всъщност хора имах 64 абоната и после станаха на 50. Станаха 60. И после станаха на 59 и после и сега ги гледам, че са 62. What? Лаг на сървър. Едното блокче ми остана. Те звънят в конференцията. Да, в общия. Да им звъня аз в конференцията. Да им пиша ли, че снимаме? Да. Ще е хубаво. Как се строи така? Е така. Как да написах снимами? Да, снимаме. Да, чакай се. Прета хула стана я. Дали сме нон-стоп прота? No. Едва ли. Моля, не. Да, не съм нон-стоп про. О! Нон-стоп про! Моля. Моля, искам и аз да участвам. Не бе! Аз ще снимам сървъра. Браво. Полина ще участва. Какви глупости казваш? Нищо. Нали не ме снимаш сега?
Не, аз даже не те гледах. Видя се как се изкачаш по водата. И сега ако водата... Езве, спасих се, бате. Не. What the fuck? Как влезем? Ти да не си дал... Айпето го има в конференцията. Как влизам? Да убим ли? Просто Да бам убим. Полина. Не бе, моля те. Искам да убим, моля те. Добре, айде. Бам. Чакай. Да отида при нея, може ли? На 23. Така, опа, 63. Не, моля те, чакай. Готово, банна. Баннах е. Ти може Чакай. да ме телепортнеш при нея. Не сега, защото чакай ще unban. Чакай. Ban list. Защо И не? unban. Готово. Unbanнах я. Влезе ли? Да. Не знам дали е влязъл. Ще опитам хора. Ще кили Полина. Това ще ми интересно. Кажи да влезе. И после ще е бамна пак. Не, ние бам, искам да я убия. Моля те. Да, като я убиш, ще е бамна. Хая. Ок. Ама ли... Ок. За да го бам! Чакай, не. Дум. Чакай, тъпам я за теб. Виждам я, не, виждам я. Чакай, ще я убия. Бам! Не. Как лефна? Чакай, ще я тъпам до мене. Стига. Ок, напиши ок. Опа, няма да убиваме. Оф, звънят. Няма да... Няма. Ай, по-бързо го постройте. Няма. Сега ще... О, добре, аз ще го построя. Ай, да спираме. Аз ще таковам в това, мината. Ще покажа мината. Да, аз се строих. Да, това построи. Тук ще бъде. Може Казвам. да шопата. Да, това ще бъде. Да, хора. Ама, ще бъде няма мината. нужда да строиш. О, тя джойна. Ще Не, тъпам бе, до. оставя, бе. Две. Чакай, ти надолу. Да. Тъпа комара, Полина ли беше? Да. Къде Ти сте? си тук. О, не, аз се тъпах до нея. До ръцете. Джум. О, лека нощ, видя ли как? Да. Тя бе убита от лека нож. Така се казва вола на комара, ако не знаете. Лека Да. ножичица. Тик. Так. Аз снимала. Снимам. Сад фейс, напиши сад фейс. Кажи, че и аз. Сад. Чакай 3 блока надолу. 1, 2, 3. Да, долу. Тук. Тъпах я до мен. Не мога да чупя. Що? Да, тя на спална и кажи, че не може да чупи. Там на спална не може да чупи. Да. Кажи хинают, бе. Така, на спална не може да чупи. На спална не може да се чупи. Горе ръцете. Тоест пак. Чакай. Напиши горе ръцете. Окей. Това е къща на гангстера. Ето я. Значи сега ще... Напиши горе ръцете. Чакай. Ще го пранкна. То. И там. Не може. Може. Давай. И там. Ходи. Кажи да ме следва. О, скелетон. Джун. Добре убия. Напиши следвай комара. Следвай комара. Значи, това е полицията. Ето полицията е нашата готова милиция. Милиция, да. Това един беше Следва ли? на гангстера. Ще го гангстер на аз. Следвай. Ще ви спомня какво строи гангстера, ама той нищо не строи.
Това е. Ела да покажеш ареста. Чакай. И това ще го пранкнат. Кой си мислиш? То. Ела да покажеш ареста. О, да, ще покажа ареста. Готов е. Да. Значи, който ни слуша, не че ни слуша, ами... ти ще арестуваш ли, бе? Да, ела. Само да има заключи. Ела. Таз пък, ела. Маля, ако те заключа, аз ще убия буквално. Не искам да съм затворник. Няма, спокойно. Не, искам да затвориш вратата. Да, затвори вратата. Чу ли ме? Добре, Да, нищо, аз ще трупам в мен. Не, затвори вратата сега. Телепортни за. Ха, затворник. Ай, ние наистина да я пуснем. Не, няма. Значи... Опа! Чакай. Чко си? Добре, излез и затвори вратата. Отвори я и ми я затвори. Няма да е такова. Искам, казах ти, отвори вратата Добре. и я затвори. Добре, айде, пази се. Айде. Затвори я. Така. Чакай, затвори. Така. Телепортни се, ей. Така, тук сме. Тя е в затвора. Ще Чакай оставим малко. за... Искаш ли да й махнем едно купче и да я кажем, че ще стреляме? Чакай. Добре. Чакай, пази се. Излизай. Кое ме- абе, Излизай, кое ме че оцелива? казах, излизай. Напиши да излиза. Излизай! Аз пък как не сна. Айди. Ай, ще я кажа. Давай нагоре. Ела да свършим. Айде да свършим клипа, защото вече няма кой Айде. да спре. Значи, ела на нашия спаун. Е тука. Оп. Аре. То не е всъщност спална. Абе, не тука, бе, не на спауна ми, ела към мене. Добре, идвам. Тук сме. Значи... И благодаря, че гледахте, аз бях с мен, да ви бяхте моите мечета. Абонирайте се, ако ще сте. Абонирайте се за канала на Полина, на Илян, Гърдев, Комара. Ей! Опа! Сори, исках да оцеля зомбито. И до скоро! Чао.